Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен в деня на народните будители 1 ноември. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим водещите теми. Шуменци почетаха делото на народните будители. Тържество проведаха и в двора на Кирилицата в Плиска. Млади програмисти представиха днес креативни идеи и разработки пред кмета на Шумен. Отбора на Шумен 05 победи в първия си матч от първенството на Националната волейболна лига при жените. Днес шуменци почетаха родолюбивото дело на народните будители. Венци и цветя бяха поднесени на паметника на Нанчо Попович пред читалище Добри Войников. Организатори на тържественото честване са Община Шумен, народните читалища Добри Войников и Цилиан Челингиров и Военния факултет. Представители на държавната и местната власт, на културните институти и граждани почетоха паметта и делото на шуменските възрожденци, дали своя принос в духовното пробуждане на нацията. Панайот Волов, Добри Войников, Васил Друмев, Илия Блъсков, Сава Доброплодни, Стилиан Черенгиров. Учителките Анастасия Паскалева, Елена Златарева, Фотина Момирова, дарителите Маринчо Бенли, Нанчо Попович, Павел Байнов, а в по-ново време Христо Герчев, Панчо Владигеров, Венета Вичева. В деня на будителите ние сме будни за големия шанс, който имаме да живеем в нашия прекрасен, уникален по своята самобитност град, казаха в словото си преподавателят по български език и литература Румяна Симеонова и ученикът Михаил Марчев. И Шумен остава едно съзвездие от имена на високо образовани учители. И във всеки от нас живеят образи на учители, будители, които са винаги зад редиците на своите ученици. Кристияна Ивайлова и Арзу Гюнал, ученици в средно училище Сава Доброплодни, поздравиха гостите на тържеството с песента «Хубава си, моя горо». Ако бута стане нужда, вече да те остави. Венци и цветя пред паметника на Нанчо Попович бяха поднесени от името на кмета на община Шумен, областния управител, председателя на Общинския съвет, народните представители от Шуменския избирателен район, политически партии, културни институти, училища и граждани. Денят на народните будители беше отбелязан и в първопрестолна Плиска. В двора на Кирилицата беше отслужен тържествен водосвет, а честването продължи с урок по родолюбие. Тържественото честване се проведе под патронажа на областният управител на Шумен Донка Иванова. Гости на събитието бяха областни управители от Североизточна България, кметове на общини, ректорът на Шуменския университет и представители на научната общност. Празникът започна с изпълнение на танцори от Шуменското средно училище Сава Доброплодни. Следва тържествен водосвет, отслужен от отец Андрей Стефанов. Духовникът отбеляза, че будители е имало през цялата българска история до наши дни. Според него, през последните години българското общество е разединено от противопоставянето на Деня на народните будители с католическия празник Хелоуин, но в същото време единодушно се почита езическия ритуал кукерство. Деня на народните будители е преди всичко не за да направим едно възпоменание и един спомен, а да събудим самите себе си. И ако използвам аналогията между Хелоуин и този празник, нека да призова всички нас към едно в този ден. Поне в този ден нека да се маскираме като християни и като българи. С поднасяне на венци и цветя бяха почетени и едни от най-тачените български будители, светите братя Кирил и Методий. Малко след това започна и урок по родолюбие на тема «От първопрестолна Плиска до младите будители». В него се включиха членове на научната общност и над 40 млади учители от региона. Оставаме на празнична тема. Портрети на будители и книжовници срещат погледите на живущите в блок 8 на булевард Плиска в Шумен. Идеята е на Калушка Димитрова, а съседите я поздравиха за патриотичния жест. Да постави във входа портрети на видни възрожденци, книжовници и просветители, Калушка Димитрова решила след разговор с приятелка, която снощи се готвила да празнува Хелоуин. И попитах приятелката си, ами утре какво ще направите? С хубавия празник за народните будители.
по-скоро това не като празнуване, а като отдаване на почет към хората, които са дали, които са направили нещо за България. Да точим българското и да не забравяме заветите на нашите будители. Това е важно на този ден, убедена е Калушка Димитрова. Художествените портрети тя взела от календар, личен подарък от президента, а за поставянето и помогнал отзивчив съсед. Какво мислиш за тази идея портретите на възрожденците и будителите да бъдат във вашия вход? Много ми харесва самата идея, защото и в училище даже ги изучаваме и според мен е много добре да има особено в нашия вход такова нещо. Харесва ми много, би трябвало и навсякъде да бъде така, но надали. В хода на блока на булевард Плиска наистина днес цари пробуждане. Пробуждане на националния ни дух и историческата ни памет. А с портретите на будителите грее пламъка на истински стойностното и ценното. Кмета на Шумен Любомир Христов се срещна днес с призьорите от състезанието по практическо програмиране Хакатон. Младите програмисти представиха разработените от тях приложения, част от които са свързани с свободното време и забавленията, а други имат практическа насоченост. Кметът Любомир Христов поздрави програмистите за доброто им представяне на състезанието и подчерта, че със своите идеи младите хора могат да бъдат полезни на местната власт, за да се развива Шумен като модерен европейски град. Студентката от Шуменския университет Симона Кънева заслужи адмирации за разработената онлайн платформа за приемане на сигнали за граждани. Нашата идея беше да може всеки един потребител, станал свидетел на нещо такова, да без да знае телефона на отдела в общината, за да звънни да каже: господин е така и така, на тази улица няма осветление, или пътния знак е откраднат, или маркировката е изтрита, или падаме зимата, защото е заледено, ето зима идва. Ами да може в един сайт да качва всичката тази информация. За да бъдат решени градостройствените проблеми са необходими немалко средства. Отделно вандалските прояви остават сериозен проблем, подчерта пред младите хора Любомир Христов и допълни, че само за видеонаблюдение ще бъдат дадени 70 000 лева. С тези 70 000 лева можеше да направим поне 300-400 метра хубави тротуари. Но ние ще ги дадем да сложим камери. Освен това трябва да назначим служители, които да контролират тези камери. Това са средства, които се дават, вместо да ги дадем за нещо приятно. За нещо приятно, за нещо хубаво. Пред кмета и останалите участници в състезанието, момчетата от отбора на средно училище Сава Доброплодни, заел трето място в надпреварата, представиха инструмента за умно презентиране ЗИТА и демонстрираха как чрез жестове се управлява компютъра. Идеята на самия софтуер, който разработихме, е да направим презентирането по конференции и семинари по-иновативно от обичайното. Преподаването в учебните часове, било то в университет или в училищата, също може да стане по-интересно и по-ангажиращо за учениците. Софтуерът може да се използва и за обучение на деца със специални образователни потребности, обясни още Габриел Атанасов. На срещата бяха представени още 3D игри с познавателна насоченост, както и други иновативни приложения. До 18 ноември в бюрата по труда се приемат документи на младежи с висше образование за участие в програмата Старт на кариерата. Това информират от дирекция Регионална служба по заетостта Варна. Програмата предоставя възможност млади висшисти да работят 9 месеца през следващата година в централни ведомства, областни и общински администрации. Документи в бюрата по труда могат да подават младежи с висше образование, не навършили до 18 ноември 29 години. Друго условие е кандидатите да нямат трудов стаж по завършената специалност и тяхното образование и квалификация да съответстват на изискванията на заявените по програмата работни места. Желаещите могат да подават документи в бюрото по труда, в което са регистрирани като безработни или заети лица. Дадена е възможност да се кандидатства едновременно за 3 работни места, но максимум до 2 позиции при един работодател. Пълния списък на обявените работни места по програма Старт на кариерата и информацията за условията и необходимите документи за кандидатстване могат да се открият на интернет страницата на Агенцията по заетостта, както и на информационните табла в бюрата по труда.
Важна информация от прес-центъра на община Шумен. Районната избирателна комисия прие график за обучение на секционните избирателни комисии във връзка с президентските избори. Обучението ще се проведе в концертната зала професор Венета Вичева на общината, като входа ще бъде от източната страна на сградата. На 3 ноември от 18 часа ще се обучават секционните комисии от номер 1 до 60 включително, а на следващия ден, 4 ноември, съответно от номер 61 до 128 включително. Присъствието на всички членове на секционните избирателни комисии е абсолютно задължително. Завършваме със спорт. Убедителна победа като гост постигна отбора на Шумен 05 в първия си мач от новото първенство на Националната волейболна лига при жените. Момичетата на Цветомир Ценков спечелиха с 3-0 гейма срещу Бургас 2007. С победа започна участието си в новото първенство на Висшата волейболна лига женският отбор на Шумен 05. Той спечели като гост на Бургас 2007 с 3-0 гейма. В предсезонната подготовка съперниците се срещнаха три пъти, като и в трите мача момичетата от Бургас успяха да се наложат. В бургаската зала Младост те обаче бяха неприятно изненадани. Шуменки започнаха ударно и бързо поведоха с 8-3 и 11-6, за да затворят първия гейм при 25-21. В този мач отборът на Шумен 05 беше воден от Цветомир Ценков и той започна с Ивелина Тончева, Стефани Стефанова, Стела Горанова, Велизара Начева, Елина Златева и Светослава Ганчева. Светослава игра преди време за Феникс 09, след това беше в чужбина и пак се върна в Шумен. Заедно с Стела Горанова, те са вече сериозно присъствие в центъра на мрежата и го показаха в Бургас. В следващите два гейма борбата се водеше за всяка точка, като домакините, сред които разпределителката Диана Филипова, диагоналът Даниела Иванова и игралата миналия сезон за шуменския тим Габриела Ангелова, водеха и в края загубиха с по 23-25. Така с категоричното 3-0, Шумен 05 започна новия сезон в елита. Светомир Ценков направи много смени, като играха всички момичета. Треньорът подчерта, че тактическите задачи били изпълнени точно. Така били направени много успешни блокади, началният бил на ниво и при него почти нямало грешки, разпределителките вдигали добри топки за центровете и крайните нападателки. Така своя принос за победата дали Елена Борисова, Моника Иванова, Арзу Джемалова. Ценков държеше на всяка цена да се отбележи чудесната игра на либерото Фунда Мехмед, която според него заместила съвсем успешно Симона Иванова. В другите срещи от първия кръг на женското първенство, Левски загуби от Марица в София с 0-3, Казанлък волей допусна домакинска загуба срещу Раковски с 2-3, а в столичното дерби Славия победи ЦСКА с 3-0. Следващия мач на Шумен 05 е с Казанлък волей и ще се играе в залата на Розите вместо в Шумен, тъй като зала Младост е заета и домакинството беше разменено. Втори успех в първенството на мъжката баскетболна А-група записа Шумен, който надделя над Академикс във Варна с 83-69. По волята на жребия, в два поредни мача шуменските баскетболисти имаха за съперници тимове от Варна. След домакинската победа срещу Черноморе Тича 2, дойде и победата като гост над Академик в морската столица. Играещият треньор Янко Янков, който в този мач вкара 21 точки, е готов с анализа. Доволен съм от момчета, показахме по-добра игра от първата среща. Контролирахме мача през цялото време, победахме още от самото начало. Все още има слабости, които ще изчистваме и ще работим върху тях. Както при първия матч допускаме от 15-17 точки през една за нас, да се връща другия отбор. Разликата беше намалява до 7, но успяхме да задържим и накрая на срещата пак увеличихме разликата. Тази среща гостите имаха видимо предимство в борбата под кошовете. Васил Михайлов кара 24 точки и спечели 15 борби, а Андрей Иванов взе цели 24 пъти топката на втория и на третия етаж. Във втори матч подред превъзхождаме ръсто противника. Първия матч не можахме да се възползваме толкова от това нещо, докато в този матч наистина много борби взехме повече от противника. Бяхме така господари и по двата коша и това ни даде една увереност както за тези високите нашите състезатели, така и за момчета, които са по периферията, да стрелят по-спокойно. Наред с 9-те тройки, много добри са и други два от основните показатели. 51% успеваемост при стрелбата за две точки и 80% при изпълнението на наказателни удари. В неделя в зала Младост отборът на Шумен посреща трети варненски тим, лидера във втория ешелон в последните години – Икономическия университет. Ще излезем за победа, ще дадем всичко от себе си и каквото стане. Надявам се пак да успеем да зарадваме нашата публика,
дори да не успеем да победим с една добра игра и сърцата игра, раздаване на игрището. Сега нека си припомним водещите теми. Шуменци почетаха делото на народните будители. Тържество проведаха и в двора на кирилицата в Плиска. Млади програмисти представиха днес креативни идеи и разработки пред кмета на Шумен. Отбора на Шумен 05 победи в първия си матч от първенството на Националната волейболна лига при жените.